Всичко започна от дома, а именно слънцето на нашите покриви. Панели, инвертори и първите ни централи. Те са крачки към енергийна независимост. После интегрирахме и съхранихме енергията в батерийни системи, които дават мощ, когато е най-нужно. Проекти, които балансират, оптимизират и носят предвидимост. Следващият скок е BESS Hub, платформа за енергиен мениджмънт, с прогнози на време и потребление, ценови сигнали и автоматизация. Платформата взема по-правилните решения вместо вас. От покриви до индустрия. Една екосистема за наблюдение, анализ и дистанционен контрол.